Намираме се в Софийски градски съд. А, господин Кирил Стоянов ще съди днес държавата за това, че не иска да предостави концесионните договори за злато. Кажете нещо повече, какво ви мотивира да съдите държавата? Вижте, това са ресурси, обществени ресурси, от които зависи до голяма степен икономиката на страната. Така че за мен, за моите деца и като част от обществото, мисля, че съм част от обществото, това е твърде важно да се разбере за какво става въпрос. Да имаме конкретен достъп до информация, конкретен достъп от първа ръка до договорите, защото всяко нещо предадено от трети човек е субективно, субективно отношение към обективната действителност. Именно поради това желая да бъдат предоставени достоверни документи съобразно законите на страната, по които да видим дали става въпрос за чисти сделки или прозрачни, или става въпрос за корупционни практики. Да. Това е също вторият основен въпрос, по който Да. държа да Така, тук сме се събрали доста хора, които са дошли да подкрепят делото и да участват. Здравейте! Казвам се Иван Димитров и съм от Сдружение Независим обществен контрол. Дошъл съм да ви подкрепя. Ние също имаме страшно много дела. Надяваме се, както вие печелите, да почнем и ние да печелим. Защото срещу нас се изправила голяма... Вие вече имате едно спечелено дело. Да, но ние имаме много дела и повече губиме, отколкото защото съда не е обективен. За съжаление. Това така си мислиме ние. В кой съд е? В административния или? И във Върховния административен и тук. Значи делата са ни такива емблематични и държавата ни мачка. Това е цялата работа. Хората говорят, че съда, прокуратурата, управляващите са организирана престъпна група. Дали е така, времето ще покаже. Благодаря. Да. Две думи да кажа. Да, кажете две думи. Повече от година съм с вас, присъствам на вашите събития, така да се каже. Радвам се на успеха ви. Идвам при вас, защото съм от Асоциация на комуникационни и информационни специалисти от НЕО, МВР и ДАНС. Националната сигурност е много по-широко понятие, отколкото пазенето на граници или на вътрешен ред. Вие доказвате, че за да има сигурност в една държава, трябва да има ред дори в златните проблеми или радости, които би трябвало да притежаваме. И хора, които да се интересуват. Да има общество. Нашето общество е травмирано преди да се родите вие, например. Говоря до 90-та година. Нас не учиха да слушаме. Ние учихме децата си да слушат. Така че днес, ако непослушните сред младите хора, в добрия смисъл на думата, са малко, причината е в нас. Просто ние ви направихме такива. Да се надяваме, че вашите деца ще са по-отворени и ще правят още по-добри неща. Благодаря. Вие нещо искате ли да кажете? За сега. Ами вече за 20, това ще мисля, че 22-то дело, което е по 19 спечелени, 20-то чака решение вече от 30 септември. И мисля, че делото ще протече по обичайния начин, както и останалите 20. Предполагам, че няма кой знае какви нови доказателства да представят, даже изобщо. Тук не виждам и процесуалния представител на Министерския съвет, господин Градинаров, който обикновено представлява Министерски съвет. Може би евентуално няма да имат и представител. Това си е техно решение. И това е общо взето. Благодаря. Така, има и други хора, които са дошли, но
не искат да дават интервю. Явно се притесняват. Дошли сме тук някъде около 7-8 човека. И така. Някой иска ли нещо друго да каже? Но снимаме там. Или поне да снима. Ето как изглежда съдът. Има още едно дело преди нашето. Предполагам, ще трябва да изчакаме около 10 на минути. Няма резултат. Много неща не са случайни. Това съвсем няма сума. Случват След това се даде под надзор. Ако искаш, може да прочетеш нещо. Ако не, кажи, приготви се писани бележки. Нашето дело кой номер е? Нашето дело е 8659. Сега ще проверим. Осемдесет и шест 59. Всъщност има две дела преди това. Значи може би след около 20 минути чак ще започне делото. Още 20. Да. Две дела има преди нас. Ами това беше, скъпи приятели. Мисля, че няма да ни допуснат да снимаме и вътре. Така че ще приключим. Благодаря на всички, които гледаха и успех!